На зайченцето, зайченцето бяло, бяло, гората сладолед му се прияло, прияло и тръгнала само, и тръгнала навред. Къде да се намери сладолед, лед, лед, и както си... И както си вървяла из гората, гората, насреща му задала се челата, челата, помолила я то, дай малко сладолед. А тя му рекла, имам само мед, мед, мед. За зимен съм се готвила мецана, мецана, пред къщата купала юргана, юргана. И не я рейко спрял, поискал и съвет. Къде да си намери сладолед? Лед, лед.